Как ще бъдат цветовете на руския? Красный – червен, желтый – жълт, зеленый – зелен, синий – син, голубой – светлосин, оранжевый – оранжев, белый – бял, черный – черен, серый – сив, коричневый – кафяв, розовый – розов, фиолетовый – лилав. Това съответства на нашето виолетов всъщност. И могат също да кажат пурпурный, пурпурен. Касаемо тези думи, които не са като българските. Красный, това е от нещо красно. На времето са имали и червоный, т.е. такава дума като нашата, но вече ползват изцяло красный. Можете да го запомните с нещо по-известно в историята, например Красная армия, Червената армия. Други, които не са като българския, например коричневый. Как да го запомните? Запомнете го от кората на дървото. Кара коричневая. И последна дума от цветовете, която се отличава от българските, това е серый. Как да го запомните? Ами, например, можете от книжките за децата, за Кумчо Вълчо, приказките, които са. Серый волк, сив вълк. Така можете да го запомните. И как ще бъде, ако искате да кажете по-тъмно, по-светло? Светлый, светъл, темный, тъмен. И от тук става темно-красный, тъмно-червен, и светло-красный, светло-червен. И така нататък всички останали цветове.